много вълнуващо за мен, защото това е един символ. Ангелче. Това е първият почетен знак, добрият пример, който направихме, който моята мисия е да показвам добрите примери. И много ми се иска много хора да имат такава вяра и такъв дух. И това, което има Ники, и когато той ме покани да се срещнем и да се видим, толкова много се развълнувах за тази среща. Много отдавна мислех какъв да бъде почетния знак, който да направим, защото хрумна ми идеята, идвайки тук при теб, че ти заслужаваш и трябва да имаш нещо, което да символизира ето тази вяра, тази сила, този дух и това добро, което ти носиш. И такива други хора, които има, защото има такива хора. Всеки е различен, всеки има своята стойност, всеки има своята мисия и своя смисъл, а ти си първия, на който връчвам. Ето да го видиш. И от тук нататък ще продължавам да показвам, да обикалям из България и да показвам... И там и горе може пред апарата да го сложите. Да се вижда, да може снимка. Добрите примери. Така ли? Добре, няма нищо. Така се вижда. Виж как се вижда оттам сега. Ето това е... Може да му снимате тук заедно с Ники. Едно отличието е по-си го прочете.